Здравейте! Това е една съвсем нова плетка, която е еластична 1:1 с добавена една наметка, която променя плетката тотално. Схемата е от 2 бримки и 2 реда. Да започваме. Първи ред от опаковата страна. Плетем 2 лицеви, наметка отдолу нагоре. 2 лицеви, наметка, 2 лицеви, наметка, 2 лицеви, наметка, 2 лицеви, наметка, 2 лицеви, наметка. Плетем така до края на реда. На втория ред сме от лицевата страна и тук наметката заедно с следващата бримка изплитаме лицево за задната стена, след което опакова. Наметката заедно с лицевата изплитаме лицево за задната стена, опакова, лицева, опакова, лицева, опакова, лицева, опакова. Плетем така до края на реда. И така по този лесен начин можете да разнообразите скучната еластична плетка с тези осмици, добавяйки само една наметка. Пожелавам ви слънчев, тих и спокоен ден, приятно плетене и до утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!